Цените на фармацевтичните продукти са скочили с 5-10%, показват данни на Здравното министерство. Има и такива, чиято цена се е вдигнала с около 50%, но това предимно са медикаменти без лекарско предписание. Наска Пейчева обаче казва, че е усетила по джоба си поскъпването и т.е. поне 30%. То с течение на годината ние най-малко с 30-40% скочка. Поскъпване на лекарствата няма или е минимално, твърди магистър-фармацевтът Алпер Осман. По повод информацията за скок в цените на медикаментите, той подчерта, че това важи единствено за хранителните добавки. Те като плод на хитра търговия, в ръце на хитри търговци, естествено, ти трябва да поскъпнат и най-вероятно за това са създадени, за да поскъпват. Категорично пациентите не се презапасяват с лекарства, показват наблюденията на шуменския фармацевт. Остър дефицит на определени медикаменти обаче има и проблемът не е от днес. Конкретни групи лекарства липсват от години. Например, препарати против глисти няма по българските аптеки от 14 години. И как лекуваме глисти тогава? Ами пътуват на екскурзия. Няма казвам докъде, за да не излезе друга реклама. Всеки дефицит на пазара идва да ни покаже едно нещо – некадърност на управлението. Решението сме ние фармацевтите, действащите фармацевти. Защо? Ние сме хората, които знаем активната съставка. Ние сме хората, които можем да помогнем на пациента. В тази връзка печатите незаменя и които някои медици поставят на рецептите си могат да бъдат вредни за пациента, смята Алпер Осман. Защото ако определено лекарство липсва, то обикновено има алтернатива, чрез която болният да изпълни назначената му терапия.